Ще анбоксваме една от новите ми покупки. Ето е нея. Сега сигурно се питате какво е това. Това е монетник. Също аз не съм ви казал, но сега ви казвам, събирам монетник. Ето ги и самите монети, които само колекционирам. Имам 16 за сега. Ето ги. Една по една ви ги показвам. Имам от Созопо, от Черноморец, от Чирпан, от Велико Търново, от Трявна, от супер много места. От Поморие. За жалост щях да имам 17, но имам и от Бачково, но от Несебър машината просто не ми пусна. Самият продукт е от Темо. Може да е от Темо, но е уникален. Също имам просто едни тук две монети, които са пари. Тази от Филипините, а тази нямам се представя откъде, но просто не ги събирам, просто ще ги държа тук. Но аз най-много събирам ето тези. Общо слотове, такива място, места има по всяко по 20. Това означава, че 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 по 20 е 200, ако не се лъжа. Това означава, че има 200 такива монети, които да колекционирам. Ето го, тук се мекичко. Очаквайте също утре видео, може би по това време, няма се представя, все пак може да е в целия ден. Отново, анбоксинг. Подсказвам, че отново ще е от Темо. И очаквайте също днеска в Panda Frax ново видео. Ето го отзаде. Има си такова, което може да си го държиш. Чакай да го закопчеем. Има си цип. Закопчаваш си го. Така. И ето го на. Хубава. Много ми харесва, не знам. Това ще е от днешния епизод от този анбоксинг и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!